Европейския съюз като цяло е дървено желязо. Той има много добра идея в основата си, т.е. да могат хората и капиталите да се движат безпроблемно на територията на цяла Европа. Разрастването на бюрокрацията и на регулацията, което минава под алибито на уеднаквяване на стандартите, в този смисъл аз смятам, че европейските фондове трябва да бъдат приключени. Аз смятам за изключително тъжно и жалко за България и за която е да друга държава, че основната тема в българския политически дискурс е как да вземем парите по възстановителния пакет. Това е изключително недостойно. Говорихме си за бюджета предишния епизод и че той е на държавното преразпределение основния източник на корупция. Умножете го това по 10 и ще видите други основен източник на корупция – еврофондовете.